Днес ще ти представя едно практическо енергийно упражнение, което можеш да правиш за всяко едно от децата ти, докато забележиш промяна в отношенията ви. В този момент на спокойствие дишането ти трябва да бъде много съзнателно. Почувствай свежия поток от въздух със светлина, който нежно навлиза в ноздрите ти. И докато издишваш, освобождаваш напрежението и умората. Докато наблюдаваш този процес, вдишвайки светлина и кислород и издишвайки всичко, което е бреме за теб, ще спомена някои основни аспекти по тази толкова важна тема. Как да излекуваме връзките с нашите деца? Трябва да знаеш, че всички взаимоотношения всъщност имат еволюционно намерение. Всички те отразяват и ни показват какво наистина сме дошли да излекуваме. Нашите деца са ни избрали като перфектните родители, за да могат да растат, да се развиват и да постигнат тяхната мисия в живота. Много е вероятно да сме били свързани по някакъв начин в друг живот, в други времена, играйки различни роли, давайки си или вземайки един от друг. Като една еволюционна игра, която ние днес, като родители, можем да разберем, да осъзнаем и да освободим. Искам да знаеш, че всяко дете идва с голям архив от знания и опити от други времена. То е душа, която идва от различно място. С животи, преживявания, мотивации и намерения, за да расте и живее по различен начин. Няма еднакви деца. И въпреки, че ние, родителите, ги отглеждаме с едно и също количество любов, те се проявяват съвсем различно. Защото всяко едно от тях носи свой личен печат. Те идват с дарби, болки, интелигентност, които са много лични. И едно от нещата, което ние, родителите, можем да направим за децата си, е да излекуваме връзката, която имаме с тях
докато ги придружаваме по пътя на живота. Този е подходящия момент. Важно е да го направим сега. С всичко, което вече знаем, с мъдростта, която ние също носим от звездите в процеса на собственото наличностно израстване. Ние трябва да се научим да виждаме автентичността на нашите деца. И така ще можем да започнем да разплитаме цялата тази драма, която понякога се проявява във взаимоотношенията ни с тях. И също трябва да осъзнаем, че те не са наши. Те са души, красиви проявления на Божественото, които се изразяват в тяло, родено от нашето, за да се развиват, пробуждат и достигнат своята собствена и уникална сила. Децата не са нашия живот. Ние просто ги придружаваме, като им осигуряваме това, от което тяхната душа има нужда. И според договора, който сме сключили с тях на енергийно ниво. Децата вземат това, което им даваме, и политат към живота, за да бъдат, да разберат, да вземат, да живеят, да излекуват себе си. И след това ще потърсят собственото си потомство, за да предадат наследството и да продължат така, както животът винаги прави. Напред! Осъзнавайки, че ние не знаем откъде идва душата на децата ни, от коя звезда, от кои времена, от кое измерение те се материализират тук, сгушени в нас, за да ни дадат и да ни мотивират да живеем в любов. По този начин, виждайки ги като звездни души, каквито всъщност са, можем да им дадем най-доброто от себе си и от всичко, от което се нуждаят, за да полетят. Деца на светлината, деца на вечността. Те идват при нас, за да пият от чашата на нашата мъдрост. И много пъти
Те също са наши учители, помагайки ни по пътя на нашата собствена духовна еволюция. Няма значение дали ти си майката или бащата на това дете. Следващото упражнение винаги е ефективно. Ще визуализираш твоето дете пред теб, заобиколено от красива златиста светлина, която постепенно създава една златна сфера около вас двамата, с малки, мънички розови точици. И ще вдишаш дълбоко тази енергия, която ти дава яснота, безусловна любов и щедрост. Дишайки дълбоко, ще почувстваш подкрепата на Божественото и връзката между твоите и неговите духовни учители. И ще визуализираш един златен лъч, който свързва неговото чело с твоето. Една златна лента от светлина, свързваща неговото и твоето сърце. И един красив поток от златиста енергия, който свързва корема на твоя син или дъщеря с твоя корем. И когато се свържат тези три точки, ще помолиш душата му да се представи такава, каквато е. И ще му говориш мислено. И ще му обясниш, че искаш да го разбираш, уважаваш, обичаш и съпътстваш в жизнения процес, давайки му само най-доброто. И ще му кажеш, че искаш да се отдалечиш от всички болки, манипулации, нужди или която и да е програма, която може да повлияе на тази среща между вашите души. И ще се свържеш с него в сърцето си. И ще му декларираш любовта си. Ще му благодариш, че се е появило в живота ти. И ще изразиш желанието си да имате здрава и хармонична връзка. След това ще насочиш съзнанието си към корема и ще му благодариш за всичко, което сте преживели в миналото.
всички болезнени учения, страхове или намерения, които се изтриват, докато се свързваш с любов, с този син или дъщеря. Тук можеш да поискаш прошка и да изпратиш светлина от тази част на тялото ти към корема на детето ти. И ще му предложиш да възобновите вашата връзка, която да се базира на разбирателство. Хвана ти за ръце в живота, за да го тласкаш нагоре и напред, покорявайки материалните хоризонти, които вероятно ти не си могла. И ще му обещаеш, че ще го обичаш, признавайки, че каквото и да направи, каквото и да се случи, нищо не може да те накара да го обичаш по-малко. И ще му кажеш, че винаги ще го подкрепяш. Може да използваш твои собствени думи или тези, които ти предлагам. Ще му кажеш, че се радваш, че той е твой син или дъщеря. Че разбираш, че е звездно същество, че е добра душа, която също се опитва да преодолее своите собствени предизвикателства. И ще му предложиш от ума, сърцето и корема си твоята постоянна и безусловна подкрепа. И ще се опиташ да сключиш един вид договор с тази душа на твоя син или дъщеря, без да го съдиш, нито да претендираш нищо. И ще му кажеш: пускам те с любов, за да обичаш, за да бъдеш себе си. И аз съм тук, придружавайки те, само като свидетел на твоите радости, изцеления и триумфи. И след това в тишина, дишайки розово-златиста светлина, ще го помолиш да ти даде знак, да ти остави сигнал, да ти върне тази любов,
да ти покаже, че се чувства добре, говорейки с теб. Да се покаже кой всъщност е и че ти приемаш ролята, която неговата душа е избрала да играе в този живот. И тогава ще хванеш ръката му в твоята и ще му обясниш, че уважаваш същността му, че отвъд твоите вярвания му позволяваш да бъде себе си, да бъде свободен, да греши, да се разсейва, да успява, да се наслаждава и да експериментира това, което душата му е избрала да научи в този живот. И ще му кажеш: аз съм душата, която те пази, скъпо мое дете. Позволи ми да преодолея моите собствени страхове, за да бъда като звезда, която блести над главата ти и ти показва осветения път в зората на живота ти. И ще целунеш ръката на това същество, което те е избрало като негова майка или баща. И в този изцеляващ момент, пълен с любов, прегърни го силно, усещайки същността му в сърцето си, усещайки топлината на любовта. И почувствай как душата се предава и успокоява, докато ръцете ти обгръщат това любимо тяло, докато му даваш единственото нещо, което той ще вземе от теб в този живот. Твоята добронамерена любов, твоята прошка и твоя вътрешен блясък, който да го води. Това е единственото, което душата носи в куфара си, когато напусне тялото. Любовта, която си дал, любовта, която си приел и начина, по който гледаш онези, които са те наранили. Затова те моля,
Остави на страна твоите очаквания от децата си, за да могат да вдигнат котва, да вървят свободни към бъдещето си, където един ден ще останат без нас. Извеличието на тази среща и искренността на твоята вечна любов, освобождаваща веригите на миналото с тази душа. Бъди свободен, бъди свободна и ти, любяща майка, добър баща, устремени към свободата, която може би на нас не ни беше дадена. Защото това е еволюционният процес. Освобождавам те и те обичам. Оставам до теб, приемайки ти, уважавайки избора ти. Вдишай любов и освободи тази прегръдка, където вашите души получиха това красиво и магическо изцеление. И сега позволи на тази златисто-розова сфера да се раздели на две. Позволи на детето ти да се отдели от твоята енергия. Но остани с поглед, наблюдавайки неговата еволюция. Така работи любовта. Така прави и Бог с нас, давайки на всеки порция свобода и безусловна любов. Осъзнай тези думи и бъди свободна, защото твърде често родителите очакват резултати, които може би не са тези, които е договорила душата на децата ни. Благославям те и те разбирам. Защото аз също се опитвам да приложа тези знания. Благославям връзките, които имаш с твоите деца. Благославям вашето настояще и бъдеще. Възраждането на любовта между вас, смехът и моментите, в които ги прегръщаме, бършейки сълзите от лицата им, знаейки, че каквото и да направят, през каквото и да преминат, ние ще сме тук, помагайки. Помисли за това и прави това упражнение толкова пъти, колкото е необходимо.
Нека излекуваме връзките с нашите деца, защото идва един по-добър свят, в който те трябва да бъдат свободни.